Господине, Кине Господине. Четирите коледарски дружини се събраха точно по обяд пред сградата на община Русе. Традиционното русенско коледуване се включиха групи от квартал Средна Кула, както и от селата Тетово, Сандрово и Николово. Тази година основен домакин бе фолклорната дружина от Средна Кула. Коледарите преминаха по два лъча – от градските хали и от площад Хан Крум към централния площад Свобода, където кметът на Русе Пламен Стоилов посрещна четирите групи. Те пресъздадоха по стара традиция част от характерните за бъдни вечер обичаи. Подредиха коледна трапеза от постни гозби, подготвиха бъдника, прекадиха и нарекоха за здраве берекет и благополучие. Да се роди жито, просо, ечемик, да има хляб на трапезата и храна за животните. Дай Боже! Дай Боже! След това на гости при кмета Пламен Стоилов дойдоха коледарите от Средна Кула. Да сме дошли да те поканим като най-добър стопанин на годината да станеш цар, баш цар на всичките дружини. Да бъде ли дружини? Да бъде! Его там е една дружина от Николово. Дружина! Да бъде ли то стопанин баш цар? Я да видим Сандровската дружина! Дружина! Да бъде ли то стопанин баш цар? Да бъде! Кметът беше провъзгласен от дружината Коледари за най-добър стопанин и цар на коледарите, а малкото коледарче го сурвака за здраве и благополучие. Здрава, здрава гърбина! Златен клас на них! Той от своя страна отправи своите пожелания към тях и всички русенци по случай настъпващите празници. Колко здраве в гората, толкова пари в казната. Да бъде, дружина! Да бъде! Благодаря за пожеланията. Дай Боже да сте здрави, да предавате традицията, защото това е много важно. За младите, за децата. Бъдете здрави и щом съм воевода да кажа какво. Да бъде! Да бъде! Коледарите на свой ред изпяха няколко коледарски песни, а Пламен Стоилов пожела на всички в община Русе здраве, щастие, весели празници и повече благоденствие.